Здравейте, приятели! Здравейте, казвам и на радиослушателите на радиостанция Венс Ремус. Човешката история, история на битки, противоречия, сражения, войни. Вие сте с нашето военно предаване, военни новини и с мен Павел Иванов. Ще ви бъдем признателни, ако се абонирате за канала, като натиснете бутона непосредствено под видеоклипа и по този начин подкрепите работата върху новините, които ви представяме всеки ден. Какво се случи на 9 ноември 2024 година по фронтовете на Украйна, това ще ви разкажа веднага след нашите традиционни рубрики. Политиката е нещо прекалено сериозно, за да бъде поверявано на политиците, казва френският държавник генерал Дегол. Първият ми въпрос е към българската политическа каста и то е защо продължавате да подкрепите един нацистки режим в една черноморска нацистка и антиправославна държава. А вторият ми въпрос е към вас, нашите зрители, и то е защо поверяваме бъдещето на България в ръцете на политиците. Ние държим на вашето мнение и ще се радваме на всяко едно харесване, коментар или позиция, които може да оставите под видеоклипа. В рубриката Герои на свободата ви представям младши сержант Евгений Данилов. Младши сержант Евгений Данилов защитавал важен тактически рубеж, когато открил тайно придвижване на бронирана машина, превозваща личен състав на противника. Младши сержант Данилов поразил бронирания автомобил с точен изстрел от гранатомет, след което открил огън по въоръжените бойци, които излезли от нея. Благодарение на компетентните и решителни действия на младши сержант Евгений Данилов, диверсионно-разнавателната група на националистите била унищожена на подстъпите към отбранителната линия. В рубриката «Въпроси и отговори» получихме въпроса «Готов ли е Запада да предаде Украйна?» Ето какво можем да кажем за това. Въпросът дали Запада е готов да предаде Украйна в светлината на новия мандат на Доналд Тръмп е сложен и многостранен. С влизането на Тръмп в Белия дом приоритетите на САЩ вероятно ще се насочат повече към вътрешните проблеми и към преразглеждане на външната политика. Според изявленията на Тръмп и на неговите съветници, той би предпочел бързо решение на конфликта в Украйна, дори ако това означава намаляване на подкрепата за Киев. В Европа този сигнал предизвиква тревога, защото континентът трудно ще се справи с натиска да замине САЩ като основен поддръжник на Украйна. Като казваме континента, имаме предвид западната част на континента. В Европа въпросът не е само финансов, но и стратегически. Европейските лидери са разединени по отношение на този конфликт в Украйна, като някои държави, например Унгария, открито се противопоставят на военната подкрепа за Украйна. С потенциално намалена помощ от Вашингтон, държави като Германия и Франция биха били изправени пред въпроса дали да засилят собственото си участие. Но без стабилна подкрепа от САЩ, Европа ще трябва да преразгледа своите приоритети и да намери други начини за намиране на изход от разгромната ситуация за Киев, което би могло да се прояви в призиви за дипломатическо решение. Тръмп и неговите съветници може да видят в предаването на Украйна не поражение, а политическа стратегия за мир и стабилност. Според тях външната политика на САЩ трябва да бъде насочена към защита на интересите на страната, дори ако това означава дипломатическо разрешаване на конфликтите, в които е замесена. За украинското ръководство подобен завой пък би означавал дълбока промяна в съществуващата подкрепа и би могъл да принуди Киев да търси други начини за изход от това положение. Приятели, благодарим ви за въпросите. Може да ги поставяте под видеоклипа, а ние се ангажираме да търсим и да намираме отговори за тях. И от света на вечната вселенска илюзия, злите езици предлагат на Урсула фон дер Лайен Европейския съюз да започне да изкупува още повече руски нефт, за да бъде принуден Путин да спре да печели от други места по света. Какво се случи на 9 ноември 2024 година по фронтовете на Украйна? В Курско направление се водят тежки битки. Има успехи на руските въоръжени сили в района на Погребки. Руските части настъпват в района на Ново Ивановка и Дарино. На Херсонско направление руската армия е обстреляла украински позиции в няколко населени места. Украинците са изстреляли 31 снаряда по левия бряг на Днепър, а в Нова Екаховка е ранен цивилен. В района на Запорожие има висока активност на артилерийски, безпилотен и минометен огън. Продължават боевете на север от Нестерянка, по все още непотвърдени данни има настъпления в северна посока. На Огледарския фронт украинските въоръжени сили контратакуваха позициите на руските въоръжени сили от Велика Новоселовка. Руските части отблъснаха атаката и разшириха контролираната от тях територия западно от Шахтьорское.
в район на Трудовое и Елизаветовка. Боевете продължават, а в Антоновка и Катериновка се провеждат операции по прочистване. Подразделенията на украинските въоръжени сили, които се намират в голям джоб между пътищата Маринка-Корахово и Успеновка-Константиновка, постепенно се изтеглят към Далнове. В Покровско направление в района на Солнцевка се развива мощно настъпление. В същото време напредъка към Зоря е в ход. Освободени са Новодмитровка и Вознесенка. Продължават боевете в Берестки, Илинка и Новоселидовка. Украински източници съобщават за настъпление на руските войски в източната част на Корахово. В Турецк се водят ожесточени боеве. Придвижване практически няма, но има локални успехи. В Часофиалския участък се водят ожесточени боеве. Северно и южно от града руските въоръжени сили са навлезли още по-дълбоко в отбраната на противника. Може би започват да се оформят клещи около Константиновка. В северско направление най-упоритите боеве бяха в района на Спорное и Виемка. В Краснолиманския сектор продължава много ожесточена битка за Терни. В Купенско направление се водят битки в района на Колесниковка. Интензивни боеве има в района на Петропавловка, източно от Купенск. Президента на Руската федерация Владимир Путин съобщи, че в Купенско направление има група от 15 000 украински войници, обкръжени два джоба. Чакаме още информация за това. В Харковско направление се водят позиционни боеве с използване на всички видове далекобойни оръжия. В Курско направление загубите са над 300 военнослужащи, две бойни машини на пехотата, бойна бронирана машина, 6 минохвъргачки, две станции за радиоелектронна борба и 4 автомобила. В Харковско направление загубите са до 35 военнослужащи и две гаубици Д-30. В Купенско направление загубите са до 440 военнослужащи, бойна машина на пехотата, 4 автомобила, гаубица Д-30 и склад за боеприпаси. В Донецко направление загубите са до 770 военнослужащи, 2 автомобила, артилерийска установка Гвоздика, гаубица Д-30, 2 оръдия М119, станция за радиоелектронна борба Енклав-Н и 3 склада за боеприпаси. В Покровско направление загубите са до 420 военнослужащи, 1 танк, бойна машина на пехотата, 2 бронетранспортьора Викинг, 2 бойни бронирани машини, 2 автомобила, оръдие Д-20 и гаубица Д-30. В Южно-Донецко направление загубите са до 125 военнослужащи, 3 бойни бронирани машини, 3 автомобила, артилерийска установка КРАП, станция за радиоелектронна борба Енклав-Н, полеви склад за боеприпаси и склад за горива. В Херсонско направление загубите са до 75 военнослужащи, 5 автомобила, гаубица МСТА-Б, гаубица М777, уръдие М119 и 2 склада за боеприпаси. Оперативно-тактическата авиация, безпилотните летателни апарати, ракетните войски и артилерията поразиха енергийни съоръжения, инфраструктура на военни летища, както и концентрация на жива сила и военна техника на противника в 147 района. Унищожени са още две ракети «Хаймарс» и 67 безпилотни летателни апарата от авиационен тип. И от интересното, отношенията на Украина с Великобритания се влошиха след идването на власт на лейбъристкото правителство. Официални лица в Киев заявиха това пред Guardian, като изразиха разочарование от нежеланието на Великобритания да достави допълнително ракети с голям обсек. Британският премиер все още не е посетил Украина 4 месеца след встъпването си в длъжност, тъй като Киев каза, че пътуването му ще бъде безполезно, освен ако Стармър не им донесе нови партиди ракети Storm Shadow. Основното оплакване на Украина срещу Обединеното кралство е, че не им е предало допълнително ракети Storm Shadow от своя запас, дори и за използване срещу цели в Крим и Донбас. Приятели, това бяха новините за изминалия ден. Пожелавам на целия български народ мирно небе и мирна земя.